че няма как да оставим едно име като единствен награден? Не, няма как. А няма книга за голямата награда според журито, което е моята Бог. Веднъж искам да дадете една награда голяма. Вие се е цепите. Две първи, две трети, Току-що ви зададоха още малко. Надявам се, вече да сте напрегнати, стоите на драни. Кои ли са тези култури? Три, признай си, че аз не съм се месила на драма. Искам да кажа нещо. Божана Апостолова наистина не се меси. Аз това, което признавам, мислих, че тя ще ни звъни, ще ни притесняваш, каже, този прочетът... Е, звънях на някой от време на време, но то няма общо с меси. Когато ти звънеше, то беше друга, че получихте ли книгите, ще дойдете ли на четене, то не беше... И това беше много неприятно за нас, защото иначе някой товар да бъде... снет от нас, но от друга страна така може да сте сигурни, че имената, които ще произнеса след малко, имената, които ще произнеса след малко, са избрани изцяло и само от нас. Ние решихме да дадем на двама поети основната награда и да дадем две поощрителни награди. Две първи награди. Тоест, две първи награди и две поощрителни. Първите награди отиват при Васил Балев за стихотворение. Пак е поощрителна. Аз бих помолил Божана Апостолова да връчи наградата. От мъжете поет. Единият е това младо хубаво момче, което преди две години или три си беше дал ръкописа при нас. Виктор Самуилов му беше редактор и в момента, в който той и Вики си говорят по стихосбирката, пристига Жоро Борисов, звъни ми по телефона и казва: ти имаш 1000 души, искам го този Васил Балев. И той е издаден от моя приятел и колега Жоро, за което му благодаря. Много му се радвам, защото е безкрайно млад и безкрайно талантлив. Другия, на който се радвам, е Иван Ланджев. Там някъде беше много му се радвам. И съм убедена, че рано или късно талантливите ще стигнат върха. Направи ми такава стихосбирка, че никой да не може да те стигне и да не се чудат. Една голяма ли да дадат, две първи ли да дадат. Просто коренно така да отскочи нагоре, желая ти го от сърце. Тук ти са 4 хиляди, защото разбрах, че са ги разделили две по 4 и две по 1000 по 3. Заповядай! А това е изключителният плакет, вижте го колко е красив, на моя любимец Христо Гошев. Нека да ти свети на бюрото и да те радва. Кисето на Васил. Василий, ти сега си със една голяма проблем. Втората първа награда, т.е. другата първа награда, отива при Катерина Стойкова Клемър за Как ме казвате. Ще ми позволите ли? Да, разбира се, на микрофон.
Благодаря ви. Понеже с Катя се вълнувахме цял ден и си говорихме по скайп, за съжаление тя е отвъд океана и няма как да дойде, но в крайна сметка написа едни няколко изречения, които ме помоли при случай да прочета. Много се радвам, че имам случай да ги прочета и да ги чуете. Благодарна съм и съм щастлива заради книгата и заради издателство ICU и заради себе си и заради връзката си с български език. Благодарна съм заради труда и любовта, който отиде в правенето на тази книга. Благодаря на абсолютно всички, които са вложили труд, любов и средства в този конкурс и идеята за това отличие. Нека вашата щедрост ви се върне многократно в подходящ за вас момент. Благодаря на журито с уважение и радост. Албена, Васко, Иван, Едвин, Мария, Белослава и Екатерина, приемете моите уважение и обич и виртуални прегръдки, докато се срещнем на живо. Браво! А сега е време за поощрителните награди. И